Сменяме темата с сюжет, който следим на серии, така да се каже. Двама от тартурите на Ало мафията, които Тина Ивайлова показа в разследване на Нова, как са в Румъния, със семействата си, вече са в ареста. Става въпрос за Георги Василев Бодито, с такъв прякор е той, и брат му Васил Василев Тулото. Те се укриваха в Букурещ. Там ги засне Тина Ивайлова с нашия екип. Те бяха обявени за международно издирване. Ставаше ясно, че тук ги търсят, ама те си стоят там. Семействата им ходят събота и неделя с колички, с деца, виждат се по градинките, после жените им се връщат, а те продължават да мамят и да въртят, както е жаргон, на жаргон обясняват измамите оттам. Вчера обаче, кадрите вече ги видяхте и в новините, доброволно издирваните се предадоха в полицията в Гълъбово. Съдът ги остави за постоянно в ареста. Какво наказание се предвижда за това, което са извършили? Какъв да, защото чух, че при това споразумение единия поел вината на другия. Има някакви такива възможности. Бръдки. Сега Жоро так. Манев ще ни разкаже по-подробно, за да разберем. Добро утро! Добро утро! Здравейте, намираме се в град Гълъбово и пред полицейското управление. Тук точно 10 минути преди 12 часа през вчерашния ден Васил Василев Дулото и по-малкият му брат, 26-годишният Георги Бодито, стъпиха в полицейското управление. Предадоха се доброволно, водени от своят адвокат. Запазиха абсолютно пълно мълчание. Няколко часа престояха в полицейският участък. Веднага бе образовано полицейско досъдебно производство, като след това последва и гледането на мярките им в съдебната палата в град Гълъбово. Това, което можем да кажем е, че те са задържани за 4 конкретни престъпления. Телефонни измами, които са извършили тук в този регион. Това беше уточнено малко по-късно, но преди да стигнем и до съда и за това какво настоява прокуратурата и какво се случи, нека да си припомним в крайна сметка и разследването на Нова телевизия и Тина Ивайлова, заради което двамата братя най-вероятно решиха да се предадат при това доброволно. Искам да съобщя още, че нямаме поне към този момент никакви официални данни за това по какъв начин и през чия граница са се върнали в България двамата ало измамници. Но нека да видим отново част от репортажа и разследването на Тина Ивайлова. Кои са братята Георги и Васил? По наша информация, уважавани като тартори в средите на телефонните измамници от Ветово. От 2 години насам най-вярното им муле е бащата на съпругата на Георги Пламен. Преди това набираха куриери на случайен принцип и така и ние станахме част от тяхната група през 2017-та. Колко пари остави? 400 евро и 1000 лева. Аз оставих парите вънка на порта. Те присъсна мучката в бал. А моята пенсия 160 лева и не их им дава. Георги Василев Бодито и брат му Васил Василев Тулото. Обявени за международно издирване преди 1 година от полицията в Стара Загора. И се скриха в Букурещ. Откриваме ги в този парк, докато ги търсят за тази измама. И аз ги такавах и давай парите. Ме измамиха, ме викаме. Как те измамиха? Ами додаха, вика, и там един вика, дадах 10 000 лева. Аз мисля, че Гошо на сестра ми си, а той съвсем друг. Да, други са. Ето ги. Георги Бодито и Васил Тулото. И не са сами в Румъния. Виждаме ги с жените им, които са дошли на гости заедно с децата. Денят приключва в този хотел. Намира се на изхода на Букурещ. А с локацията вече сме запознали разследващите. Някой чувал ли е нещо за тях? Не, никой не знае къде са. Въртите ли, въртат ли тук хората? Как се издържат? Какво да правят, викаш? Освен да въртат. Ние сме бедни, нямаме пари. Що снимаш? Що снимаш? А? Къде са Георги и Васил? Ай, къде са? Да. Тук у село, къде може да са? Няма ги от 1 година. От 1 година. Кога има Георги Васил? Нищо не са направили. Искаш ли да ти кажа колко работи са направили? Така ли? Той направо се разболя и захар, надигна и кръв, но и из ръцето и гласа, ние добре туриха му стенти.
Ми ли сега, събирал ги лев по лев, той ги събираше уж къщата да замажи ми. Ми такава е тя. За 4 телефонни измами, толкова признават Георги и Васил. И двамата признали, че са участници и организатори на тези телефонни измами, в които хората, които са били обект на тяхната измама, са дали над 25 000 лева. Обещават, че ще ги върнат. Прокуратурата коментира, че може да се стигне до споразумение, но въпреки това ги очакват ефективни присъди. Ето какво се случи след гледането на мярките няколко часа в съдебната палата в Гълъбово, говори и районния прокурор по темата. Обвиняемите са от град Ветово от средата на месец 9 до началото на месец 10 са извършили 4 такива телефонни измами по отношение на 3 лица, тъй като едното лице два пъти са го измамили. Причината обща вреда, нали, с 4-те измами е около 25 000 лева. И двамата днес при разпита си като обвиняеми, в обясненията си, признаха за вината си. Тук за критичност не може да се говори, но в крайна сметка твърдят, че ще възстановят всички причинени вземания. Значи и двамата обвиняеми, които днес съда задържа, са вече осъждани за такива телефонни измами. Единия включително и на наказание лишаване от свобода, а другия условно. И това му деяние е в изпитателния срок на условното му осъждане. И той ще търпи сега едно наказание лишаване от свобода, наложено му по предходна присъда. За единия наказанието е от 3 до 10, за другия от, мисля, че ако не се лъжи, от 1 до 8 години. Но при евентуално при възстановяване на вредите, телото ще приключи с споразумение, поне на пострадалите да получат, да им бъдат възстановени имуществените вреди. Не мога да се ангажирам с това какви ще са крайните им наказания. Нали? При всички положения, че са ефективни наказания, лишаване от свобода. При всички положения братята Василеви остават в затвора, но те са само двама от голямата банда на алоизмамниците, която вероятно продължава да нанася удари в България. А тези четирите измами, които са извършили, са по изключително старата схема за продажба на климатици и след това влизането на ГДБОП, които пък търсят алоизмамниците уж. Но парите се озовават именно в тях, в алоизмамниците от Ветово. Благодарим, Жоро Манев, беше това.